Втората част на рекламата на Александрина Beauty. Сега. Това е чоко. Нека го приберем. Суи чоко. Ето така изглежда. Уникално. Мирише много хубаво. Стои много хубаво. Той малко ми се поизпри, защото да. И да. Ето ги всички глънцове, които аз имам. Иначе има още. Има всички зодии. Целият комплект е 150 лева, защото сега е на намаление. Може и по-отделно. По-отделно едно е 20 лева. Независимо коя зодия. Можете да си вземете която зодия поискате и отстрани ви пише какъв аромат. Така. Моето е дева, защото аз съм дева. Къде е лекчето? Така. Това е кис. Не знам какво ми кише. Това е дева. На зодията дева. Много е хубав. Мирише уникално на малинки. Това е черри блосъм. И и свит чоко. Сега нека вземем хайлайтерите. Нямам още нито един парфюм. Много са хубави. Мирисвала съм ги. Едно момиче има всичките, само един няма. Само най-стария няма. Но него го има само в комплектите с всички парфюми, но да. Това е друг въпрос. Това са хайлайтерите, много са хубави. И да. Оставим си ги. Чакайте една картичка. Сенките. Пак ще ви ги покажа, въпреки че в първата част ги показвам. Да. Хора, времето ми свършва, а трябва да анбокснем един парфюм, който не е на Алексчето. Защото на Алексчето няма достатъчно пари. Иначе, като събера, ще си купя веднага. И бай-бай от мене, четките ги показах. И маската в следващата част. Бай-бай. Чао, котарачета!